Преходът от летните горещини към захладняване може да бъде освежаващ, но и съпроводен с неприятности. Здравей, добре ли си? Защо не дойде днес на лекции? Мисля, че съм настинала. Носът ми е сух и раздразнен. Като цяло се чувствам малко отпаднала. И затова не дойдох днес. И аз често имам такива симптоми, особено когато се сменят сезоните. И как се справяш? Използвам спрей за облегчаване на запушения нос. Мислиш ли, че мога да го използвам и за сухота в носа? Разбира се, защо не? Използвам продукт без рецепта. Казва се Quix Daily. Трябва да го пробваш. Добре, какво представлява? Как действа? Изгледай това видео, за да научиш повече за Quix Daily. Quix Daily е аерозолен спрей с изотоничен разтвор на морска вода, извлечена от фиорда Гулмарн в Швеция. Изотоничен е разтвор, чието осмотично лягане е коригирано спрямо естествените нива в организма. Ето защо е нежен към носа и не изсушава и уврежда носната лигавица. При настинка и алергии настъпват промени в нормалната функция на лигавицата на носа, което води до симптоми на конгестия или запушен нос. Промивката на носа с Quix Daily може да помогне в такива ситуации. Изотоничният Quix Daily втечнява секрета и улеснява отделянето му, активно промива, за да намали алергени и патогени и увлажнява лигавицата на носа. Quix Daily се предлага в специална опаковка с Bag on Valve система или BOV механизъм. Обикновенно при такива BOV аерозолни форми продуктът се пълни в алуминиева турбичка, прикрепена към клапан, а не директно в флакона. След напълване на турбичката с продукта, веществото под налягане изпълва пространството между турбичката и флакона. Когато се натисне на крайникът, турбичката се притиска от веществото под налягане, което по този начин изкарва продукта от флакона. BOV системата гарантира, че продуктите са стерилни и защитени от проникване на кислород, като същевременно осигурява използването на 99% от съдържанието и финно и равномерно разпръскване на разтвора, без значение под какъв ъгъл се държи флаконът. Quix Daily се запазва стерилен до последната капка. Quix Daily е аерозолен спрей без консерванти, подходящ за деца над 2 години и възрастни, включително бременни и кърмещи жени. Може да се използва самостоятелно или в комбинация с лекарства. Ежедневната промивка на носа с изотоничен разтвор може да намали прекомерното количество секрет, прах и полени и да намали запушването. Quix Daily е ефективно решение за почистване и увлажняване на носа, подходящ за ежедневна употреба. Quix Daily е част от натуралната серия продукти Quix.